на заседанието на Съвета за електронни медии с една единствена точка в дневния ред, а именно избор на генерален директор на Българското национално радио. Преди да ви обясня процедурата, обаче искам да направя едно-две уточнения, които са важни за нашия регулатор и за днешното заседание. Обръщам се към колегите, които с съмнителна грамотност си изкарват хонорарите на гърба на Съвета за електронни медии, за да им кажа, че регулаторът се състои от 5, не от 9 члена. С решение Народното събрание през месец юни 2010 година променя закона за радио и телевизия, с което решение редуцира състава на СЕМ от 9 на 5 души. В смисъл, вече 11 години българският медиен регулатор работи с 5 членове. Всичките те са пред вас тук, можете да ги видите. Тоест, в момента, днес сме в пълен състав. Второто уточнение, което искам да направя, е, че Съвета за електронни медии е регулатор по съдържанието и по никакъв начин не се занимава с медиен пазар, респективно с прозрачността на медийния пазар. Вменяват му се правомощия, че трябва да осигурява тази прозрачност. Искам да кажа, че подобни твърдения са или дезинформация, или некомпетентност. Последното се оправя с повече четене и по-малко претенции. Благодаря ви. Съгласно приетите правила, общи за избор на генерални директори на двете обществени медии и във връзка с приетата отдавна процедура за генерален директор на Българското национално радио, днес Съветът за електронни медии ще вземе решение кой ще е генералният директор на Българското национално радио. Той трябва да събере минимум 3 гласа от членовете на СЕМ. Ако това не се случи на първото заседание, след един час провеждаме второ заседание. Ако не се случи на второто заседание, след един час провеждаме трето. Ако и тогава не се случи, прекратяваме процедурата по избор на генерален директор на БНР. И давам думата на госпожа Галина Георгиева, тъй като по азбучен ред днес ще говорим и ще мотивираме своите предпочитания. Благодаря ви, госпожо Георгиева. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, първо искам да благодаря на господата Митко Димитров, Милен Митев и Иво Тодоров за участието им в конкурса, за представянето на концепциите и тяхната защита, която представиха пред нас. Искаше се доза кураж. От заложените компоненти в концепциите за развитие на Българското национално радио като национален и обществен доставчик, а именно организация и управление, структура, програмни намерения и приоритети, технологично развитие, финансиране и механизми за контрол, кандидатите са развили своите възгледи професионално и в перспектива. Приоритет за всички е повишаването на професионалното равнище на всички нива в структурите на БНР. В своят анализ на концепциите на кандидатите откроих 2 от тях. За открита и директна комуникация на мениджъра на всички служители в радиото. За работа в полза на информираното общество, прозрачност при управление на бюджета и справедливо възнаграждение в концепцията на господин Иво Тодоров. В концепцията си Милен Митев откроява и набляга на необходимостта от нов прочит на обществената мисия на Българското национално радио. Подобряване на качеството и достъпността на новините, както и уеднаквяване на стандартите и условия на работа.
предвижда преосмисляне на контролните си дейности и създаване на дирекция финансов контрол с разработване на процедури за текущ и последващ контрол както върху разходите и приходите, така и върху нефинансовите дейности на Българското национално радио. Аз днес ще подкрепя кандидатурата на господин Милен Митев. Благодаря, госпожо председател. Аз също. Госпожо Еленова, заповядайте. Благодаря, госпожо Жотева. Аз съм подготвила своите мотиви по професионална, управленска и организационна компетентност на кандидатите според техните концепции, които представиха пред нас, като в частта управленска компетентност намирам нещо общо между кандидатите, което ще бъде от значение при моето гласуване. Милен Митев, професионална компетентност, адекватен, цялостен и изпълнен с конкретика анализ. Кандидата показа ясни цели, задачи и предлага конкретни действия. Кандидата има поглед върху аспектите на управлението на БНР, както и че е познато лице за работещите в радиото. Изграждане на единна стратегия за съдържание в различните медийни услуги в Българското национално радио, сътрудничество с национални, международни партньорски медии, неправителствени организации и музикални продуценти. Управленска компетентност. Концепцията дава представа за управленската визия и конкретните намерения на кандидата. Предлаганите акценти в раздел бюджетиране са в генериране на собствени приходи за повишаване на финансовия капацитет, идентифицирано позициониране на БНР като обществена медия, осигуряваща пълна, обективна и достоверна информация. Кандидатът открито коментира необходимостта от връщане на нормалната обстановка за работа за производство на качествен продукт. Дава приоритет върху музикалните състави чрез създаване на звуко- и видеозаписи на изпълненията им, особено важно на фона на здравната криза, в която се налага да се оперира. Организационна компетентност. Изграждане на единна програмна стратегия с основен акцент ролята на програмна дирекция като координиращ център, развитие на вътрешно-комуникационна структура и автоматизиране на административни процеси. Кандидатът е със самосъзнание за отговорността, която ще носи в много тежка пандемична обстановка за здравето и живота на служителите си, не отрича ролята на науката и се съобразява с приложените мерки в държавата. Господин Митко Димитров, професионална компетентност. Предоставянето на кандидата бе систематизирано и позволи да се добие представа за подхода към справяне с работата му като генерален директор. Кандидата описа мерки и решения на някои от проблемите, като познаване на функциите и механизмите на работата на различните вътрешни структури на БНР. Предлага позитивно, дългосрочно и стабилно развитие на радиото като обществена медия. Управленска компетентност. Концепцията е представена с разбиране по част от предизвикателствата пред бъдещия генерален директор, програмни, финансови, кадрови и технически. Кандидата предлага решение за финансовите предизвикателства пред БНР, смесено финансиране чрез трансфери от държавния бюджет и собствени приходи от реклама ще се запазят, но цялостната финансова политика ще стане проактивна. Организационна компетентност. Развитие и осмислене на дейността на Радио България, утвърждаване на регионалните станции и произвеждане на собствено новинарско съдържание от самите тях. Програмите и музикалните състави са изведени като приоритет през мандата на управление. Предложението за голям музикален фестивал е доста екстравагантно и рисково на фона на здравната криза, в която живеем. Желание за усилия в посока на справянето с фалшивите новини и пропагандата в ефира. Кандидата е със самосъзнание за отговорността, която ще носи в тежка пандемична обстановка за здравето и живота на служителите си, не отрича ролята на науката и се съобразява с предложените мерки в държавата. Извинете, госпожо, моля да изключите мобилните си телефони. Ако не можете да го направите, моля напуснете залата. Господин Иво Тодоров, професионална компетентност.
интересна, нестандартна и конкурентна концепция, която се нуждае от повече конкретика през система от действия и мерки, които да доведат до повишаване на гледаемостта и увеличаването на доверието и лоялната аудитория. Професионално представене с широк спектър от познания върху съвременното развитие на обществените медии. Управленска компетентност. Кандидата има поглед върху част от аспектите на управлението на БНР, както и че е журналист с авторитет за работещите в радиото. Позиционира мястото на БНР като обществено ангажирана институция. Стремеж за повишаване на самочувствието на служителите чрез конкретни мерки в заплащането. Организационна компетентност. Дългосрочна стратегия по отношение на младите като важен потребител. Акцентира се на привличане на младежката аудитория като важна част в работата на програмите. Разработване на присъствие в Twitter, Facebook, Instagram като важни за младите канали за комуникация. Поет е ангажимент за усъвършенстване на медийния плеер и модернизиране на профилите в социалните мрежи чрез инжектиране на по-голям ресурс. Подкрепа за регионалните програми и засилване сътрудничество с националните. Кандидата предвижда да ползва студийните комплекси максимално ефективно. Кандидата е със самосъзнание за отговорността, която ще носи в много тежка пандемична обстановка за здравето и живота на служителите си, не отрича ролята на науката и се съобразява с приложените мерки в държавата. Общото, което намирам между тримата кандидати, ще обобщя така, че длъжността на генерален директор на Българското национално радио предполага и изисква не само професионален опит, но и управленски умения и голяма компетенция. Притеснителното от предложените кандидатури е, че в тази насока трудно може да се каже, че ще бъде постигнат един успешен избор днес. В случая ние сме отговорни пред обществото, пред колектива на БНР, да предложим на позицията генерален директор не само професионалист, но човек с много силни менеджерски качества. Управленец и то управленец с богат опит. Проблем, който отчетохме при предишните два избора. В тази връзка бихме могли да бъдем прецизни и от предложените кандидати трудно можем да изберем подходящият управленец. Възможно е, без да бъдем обвинени и притиснати от времето, да заложим на още 3 месеца изпитателен срок за младия кандидат Милен Митев и да постигнем в най-голяма степен успешен избор за генерален директор тогава. Моят избор днес ще бъде въздържала се. Надявам се, че се обосновах. Благодаря. Аз също ви благодаря, госпожо Еленова. Госпожо Момчилова, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Извън така протоколната куртуазия, аз бих искала да поздравя нашите малко наброй, но качествени кандидати. Няма по-трудна житейска дисциплина от това да правиш избор. И няма по-голям риск да сгрешиш. Особено когато се касае до избор, който няма да повлияе само върху твой личен житейски и професионален план, а върху съдбите на толкова хора, на такава слушателска аудитория, на такъв творчески колектив, който се умява да опази високите критерии и баланси на плурализма, на свободата на словото, на обективното информиране. Мисля, че моята така дилема, защото аз се намирам в такава и до момента за това нямам и предпоставени записани аргументи, се дължат на самата драматургия на конкурса. В първия ден, в понеделника, ние видяхме така олицетворението на младежкия на ентусиазъм, устрем, амбиция, на менеджерския подход, на корпоративния, бих казала. Безспорно, много добросъвестно подготвени, с добро познаване на спецификата на радиото, концепции и презентации. Ще започна в хронологична последователност с представянето на господин Митев, който ни демонстрира така едно израстване, солидност, придобито самочувствие, вероятно в качеството му резонно от
функцията му на изпълняващ длъжността директор на радиото. Колегите избориха и аз съм съгласна с тях предимствата на неговата презентация, на неговите идеи, затова няма да ги повторя. Що се касае до втория кандидат, който и на години, и като менеджерски подход, и управленски такъв, много отношения напомни и така в някаква степен дублира отношението на господин Митев, беше господин Димитров. Безспорно харизматичен колега, ще си позволя да кажа, защото и аз считам, че произхождам от радиосредите и за мен е много важно какъв избор ще направим днес и ми е особено вълнуващо. Но той като че не се представи достатъчна степен не представи възможностите си. Направих си труда да видя негови предишни изяви на участията му на този конкурс. И според мен, безусловно, лидерските му качества, харизмата, която притежава, може да се разгърне в по-голяма степен. Не беше убедителен. Не отговори задоволително и находчиво на въпросите, които му поставихме. Аз мисля, че ние не избираме просто менеджер, ние избираме личност. И когато се касае за най-старата и най-уважавана от мен медия, по-настоящем, на мен ми липсва не просто добрия финансов управленец, човека, който умее да намира средства, който умее да се грижи за удовлетвореността и спокойствието на подчинените си, ние би следвало да държим сметка и за личностните качества на човека, който ще оглави институцията. А тя е една тежка машина с тежка администрация, с много звена, с различни функции, с много различни по характер служители. Иво Тодоров, когото чухме вчера, всъщност олицетворява всички дефицити в медиите, от моя гледна точка. Видяхме задълбоченост, видяхме иновативност, видяхме изтънченост, видяхме дълбочина. Аз не скрих и личните си пристрастия, защото имам впечатление от неговата работа. Работили сме заедно. И на мен ми се струва, че освен недофинансирането, недостига на средства, материалния недоимък в медиите, онова, което най-много липсва е класата, добрия вкус, дълбочината. Олицетворение на всичко това беше презентацията на Иво Тодоров и самия той като личност. В малкото време, което имаме, за да преценим кой е достойният кандидат, най-достойният, си дадох сметка обаче и за нещо друго, а именно, че когато нещо върви добре, старото клише на опровержимо до момента, не бива да се пипа, не бива да се размества грубо. И мое лично житейско, бих казала, и професионално, разбира се, правило е, когато имам подобни колебания, просто разговарям с хората, чиято съдба и професионална, пък и лична, зависи от човека, който ще ги управлява, който ще бъде начело на медията, в която работят. А и живеят, защото прекарват много от времето си там. Баланса, спокойствието, което БНР демонстрира в момента, добрите думи за управлението на младия и съвършено непознат за мен временно изпълняващ длъжността господин Митев, натежаха в моя, признавам си, много труден избор. Иво Тодоров е човек с изключителен опит. Може би човека с най-голям опит в медиите. Аз мисля, че всички ние на тази маса и опита ни сумарно не може да се сравнява с неговия. Той е човек, който отдавна се е саморазправил с егото си. В това съм убедена и за това ще ми прости, че ще дам шанс на менеджерския подход, на административно-управленската, юридическата подготовка, на адаптираността към ситуацията в радиото в момента.
Аз мисля, че в никакъв случай не бива да се пренебрегва желанието на господин Тодоров да се завърне в радиото. Обаче, за това какъвто и да бъде изборът ни днес, аз ще си позволя от името на колегите да декларирам, че ние сме готови да помагаме всячески на новия директор на Българско национално радио. Пожелавам му да е на висотата на очакванията на колегите си, на слушателите, разбира се, защо не и на рекламодателите, да оправдае очакванията. Моят избор е господин Милен Митев. Завърших. Благодаря ви, госпожо Момчилова. Госпожо Владимирова, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. В началото бих искала да кажа съвсем формално, че всички кандидати, които бяха допуснати до етапа на изслушване, отговаряха на изискванията на Закона за радио и телевизия. Смятам, че това е важно. Те представиха пред нас своите концепции, които изискваха необходимите позиции по нашата процедура и отговориха на въпроси, свързани със своите виждания. Много важно ми се струва да кажа, че на този конкурс сякаш успя да се получи разговор за радиото, за Българското национално радио, за общественото радио, какъвто аз очаквам разговор да има на всеки един такъв, наричаме го конкурс, но той следва да бъде една среща, където да се изложат виждания, концепции, проблеми и техните решения. И аз мисля, че този път се получи, не винаги е ставало така, но кандидатите бяха мотивирани и от своето професионално минало, настояще и бъдеще в Националното радио и от своите амбиции да случат този разговор. Надявам се, че аз и моите колеги също сме допринесли за това и колегите от Националното радио, а и всички, които се интересуват от този разговор за обществените медии, да са получили отговори на част от въпросите си. Господин Митко Димитров защити своята теза, че в управлението на радиото трябва да се преустанови практиката новоизбрания генерален директор да започва всичко от начало. Той отдели специално внимание на регионите извън столичните проблеми, като предлага засилване на кореспондентската работа и редовни изнесени студия. Той смята, че в програма Хоризонт следва да се търси по-голяма динамика чрез балансирано съотношение на говор и музика. Намира за неубедително участието с репортажи от регионалните програми в новинарските бюлетини на Хоризонт и предвижда само сутрешния, обедния и вечерния бюлетин да се комутират в останалата част, да се засили собствената новинарска продукция на РРС-тата. Според кандидата е необходимо да се развива разследващата журналистика, която той отчита като дефицит на обществената медия, мнение, което аз също споделям. Предлага организиране на специализации, обучения, практики в чуждестранни медийни организации с цел по-високата квалификация на служителите. Декларира своята подкрепа към музикалните състави на радиото за тяхното развитие, изготвяне на атрактивни програми, участие и инициативи. Предлага БНР да бъде организатор на голям фестивал за българска музика, където активно да бъдат включени и музикалните състави на обществената медия. Той сподели някои свои идеи по отношение на привличане на нови кадри, чрез създаване на школа за журналистика около утвърдените имена в обществената медия. По отношение на финансовото управление, счита за необходимо по-ефективното разработване на възможностите за допълнителни приходи. Господин Димитров излага идеята за олекотяване на административната структура, като следва детайлен анализ да бъдат премахнати дублиращите функции и неефективните звена. Моята голяма дилема беше между оставащите двама кандидати, между този разказ за радиото, приказка за радиото, която толкова професионално, атрактивно, интересно и със сърце ни поднесе журналистът Иво Тодоров, и задълбочения административен експертен анализ, който видяхме от временно изпълняващия длъжността генерален директор, юристът Милен Митев. Много беше трудно да взема това решение между тези двама кандидати, които сякаш бяха сърцето и разума в един конкурс за бъдещето на обществената медия, която мина през нелеки времена, но устоя и показа, че има силите, качествата и в крайна сметка волята да се справи със своята обществена мисия всеки един по-отделно от работещите в радиото и всички заедно.
своята концепция господин Тодоров акцентира върху необходимостта генералният директор да бъде менеджер на всички служители на радиото, а не на части от него. Едно желание, което вярвам, че се споделя от колегите в Българското национално радио. Той защити пред нас и тезата, че за БНР е нужна не революция, а дългосрочна стратегия. От особена важност за него, а това е и моя тема, не мога да не я споделя, е привличането на младата аудитория в България, както и развиването на важни канали за комуникация през различните дигитални платформи и разработването на различни апликации, които са близки до потребителските навици на тези аудитории. Отбеляза необходимостта от усъвършенстване на медиаплеера на БНР и модернизиране на профилите в социалните медии. Подчерта обществената значимост на звуковия архив на радиото и неговия златен фонд. Предвижда утвърждаването на програма Хоризонт като информационен лидер, на развитие на Христо Ботев като специализиран канал за култура, подкрепа за Радио София и регионалните програми. Подчерта категорично необходимостта от увеличаване на заплатите на служителите в Българското национално радио. Господин Тодоров отбелязва с особена значимост обществената медия и нуждата радиото да се ангажира с инициирането и създаването на собствени каузи. Своята концепция господин Митев постави като основна задача позиционирането на БНР в свят на различни предизвикателства, гарантиране на свободата на словото и плурализма, осигуряване на пълна, обективна и достоверна информация, популяризиране на българската култура и изкуство. Обърна особено внимание на борбата с дезинформацията и създаването на екипи за проверка на фактите, особено по отношение на COVID-кризата в момента. Кандидатът предлага два основни акцента в развитието на програмите – подобряване на качеството и достъпността на новините и уеднаквяване на стандартите и условия на работа в отделните национални и регионални програми. Господин Митев подчерта необходимостта от повишаване на журналистическите умения в онлайн среда. Неговите очаквания са, че в следващите години обществената медия ще увеличи нелинейните си услуги и достъпността на различните платформи. В общи линии кандидатите споделят едни и същи виждания по отношение на плурализма, свободата на словото, средствата за борба с дезинформацията. Споделят и един диалогичен и открит подход в управлението вътре в радиото, а и към аудиторията, защото никой от тях не остана безразличен не само към проблемите на колегите си, но и към очакванията на аудиторията, защото, пак ще подчертая, Българското национално радио се ползва с голяма степен на доверие и според института Reuters. Това трябва да се запази и да се надгради. Концепцията на господин Митев считам за реалистична и съобразена с актуалната медийна среда и предизвикателствата пред Българското национално радио. Нейната защита мотивира становището ми, че то отговаря в най-пълна степен на изискванията, заложени в процедурата, приета от Съвета за електронни медии. Следователно, предлагам той да бъде избран за генерален директор на Българското национално радио. Благодаря ви, завърших. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Владимирова. Аз съм последна и затова ще започна от зад напред, понеже вече имаме три гласа за господин Милен Митев. Моя ще е четвъртия. Аз също го подкрепям за длъжността генерален директор на Българското национално радио по няколко причини. Харесва ми заявката за спазването на традициите. Харесва ми заявката за приемственост. Харесва ми заявката в същото време за иновативност, диалог и интерактивност. Това е много сложна комбинация. Надявам се да успея да намери сечението. БНТ задава... БНТ, господи, това е... Да. БНР задава стандартите за качество на журналистика и се надявам, че той ще успее да ги запази тези стандарти. Не за друго, а защото законът овластява генералния директор и самата медия да пазят обществения интерес. Те трябва да пазят обществения интерес. Не политическия, не държавния. В концепцията на господин Митев, според мен, поставените цели и предложените решения са изпълними, реалистични. Смятам, че това е моя болна тема от самото начало на членството ми в СЕМ. Промяна на модела на финансиране на обществените медии. Той категорично изявява позицията, че той трябва да бъде сменен.
Защото казва, че осигуряването на адекватно, предвидимо и независимо финансиране на обществените медии е определящо за качеството за изпълнение на обществената мисия. Тази позиция на практика СЕМ също подкрепя в предложения проект за изменение на ЗРТ, който е някъде в парламента. Освен това, за моя най-голяма изненада, той беше намерил и някакъв позитивен момент в COVID-пандемията и кризата. Колкото и ужасно да изглежда това, той казва така, че пандемията, освен препятствия, създави огромни възможности за обществените медии заради обстоятелството, че по време на криза хората се обръщат към тях за достоверна информация. Наистина е така, трябва. Това е ключът към успеха на Българското национално радио, журналистика с високо качество, достоверност и обективност. Надявам се Милен да ги съхрани, след като е разбрал колко е важна ролята на БНР именно в този, тежък момент. За мен винаги е било много голямо предимство и това, че той на практика целият му трудостаж е преминал в радиото. Той познава хората, познава работата, познава технологиите, има сериозен административен опит. Между другото, наделя страшно в мен, когато господин Балтаков подаде оставка и ние трябваше да намерим подходящия изпълняващ длъжността. И говорих с колеги от Националното радио, които като основен аргумент изтъкваха, че няма да поемат поста, защото не им се занимава с администрация. И тогава наистина разбрах колко е важна и колко е отговорно и колко трудоемко и времеемко е човек в радиото да се занимава с да поема административната тежест. Милен познава тази тежест и съм сигурна, че колкото и документи да го затрупват и каквито решения трябва да вземе, той е юрист и ще може да се справи с този, с този труд. И аз като международник, така като нали, последен, но не последен, нали, аргумент ми е това, че той наистина, освен българското медийно законодателство, запознава брилянтно и европейското. И не само го познава, ами работи за неговото усъвършенстване. За да не объркам, значи той участва във всички работни групи в България за изменение на закона за радио и телевизия. Освен това е член на правния комитет на Европейския съюз за радио и телевизия. Също и на експертните групи за авторско право и публично финансиране на Европейския съюз за радио и телевизия, което аз наистина смятам, че е в голям плюс както за неговото развитие, така и за способността му да се справя в тежки ситуации с радиото, с възникнали в радиото, независимо от крехката му възраст. Другите двама кандидати, Митко Димитров и Иво Тодоров, те изобщо не подлагам на съмнение тяхната висока професионална квалификация. Концепциите им отговарят на нашите изисквания, въпреки че някои от тезите са развити много задълбочено, други са абсолютно повърхностно или въобще липсват. Иво Тодоров направи брилянтно представяне вчера. Беше истинско удоволствие разговора с него. Той защити честта на нашето поколение, творческата мисъл на хората от нашето поколение, които трябваше да преживеем няколко режима. И съм горда от това, че той е съхранил желанието си да се развива и да бъде този коректив, който много липсва, особено на по-младите. Но това, което ме спря, беше съмненията ми в неговата административна подготовка, както и
концепцията, която той представи, тя така в есеистичен вид, надявам се да ни разрешат да качим всички, кандидатите да ни разрешат да качим всички концепции на сайта, ще я видите. Тя е много откровена, тя е писана от сърце, но тъй като тя става неизменна част от договора за управление, който ние подписваме с кандидатите, смятам, че тя не е достатъчна. Но наистина се радвам, че той заяви желание да се върне в радиото. Радвам се, че има толкова сходни виждания с господин Митев и се надявам да намерят пресечна точка и наистина да се получи някакво сътрудничество, защото радиото има нужда от спокойствие, умни, работливи хора, творци и мениджъри. И затова давам гласа си за Милен и се надявам, че Иво ще намери място в да се върне в БНР, където много дълго време е бил. Благодаря ви за вниманието. Подлагам на гласуване господин Милен Митев да оглави Българското национално радио като негов следващ генерален директор, който е за, моля да гласува. С 4 гласа за, господин Милен Митев е следващия генерален директор на БНР. Имаме един глас въздържал се. Госпожо Еленова, благодаря за вашето мнение. Винаги е важно да се съобразяваме с това какво мислите и ви разбирам защо не дадохте гласа си за никой. Имате своите абсолютни основания и се надявам те да не се оправдаят. Се надявам да бъда опровъргана. Казах, че общото между тримата кандидати е, че са професионалисти, но моите опасения остават за и при тримата липсата им на мениджърски опит, съответстващ на Българското национално радио. Да. Така че честито на победителя, нека моят избор да бъде опроверган. Пожелавам го. Благодаря на всички, които бяха с нас. Давам думата на всички журналисти и от БНР, и за медиите, които отразяват работата на Българското национално радио. Чатът е пред нас. Който има въпроси към нас, моля да ги зададе. Готови сме да отговорим на всеки. Заповядайте. До този момент не са постъпили никакви въпроси. Аз благодаря на всички, които бяха с нас. Желая добър и спокоен ден и успех на Милен. Бон кураж на всички от Българското национално радио. И се надявам да сме свършили добра работа. Ние тук пътем. Всичко добро.